Ние, скъпи приятели, направихме експеримент. Взимахме, че затворихме в една стая певица и балерина. И знаете ли какво се получи? Блиц! 2 в 1 се получи. Да, прав сте, господин Рачков. Петя Павлова от Ви Брадър Ню и по-малката й сестра Маргарита Будинова. Така. Представи другата. Маргарита е най-красивото момиче в България. Една от най-добрите танцорки в България. Много стрикна, луда, непредсказуема, обичлива. Има един много голям клуб от обожатели, за който искрено и завиждам. Зодия. Близнаци. Скорпион. Роднинска връзка. Сестри сме. Коя е по-голяма? Тя. Аз. А по-инатлива? Може би аз. Затова не съм много сигурна. Аз. Може би и тя. По-избухлива? Тя. Може би тя. По-отстъпчива? Аз. Любимата ти игра като малка? Няма такава. Много малко съм играла като малка. Прибирах се от училище в 10 вечерта и сядах да свиря на пиано. А сега голяма ли си? Не се чувствам много голяма. Не. Готвиш ли добре? Така мисля. Не. Мусака. Страховете ти? Не знам. С бедствия, природни бедствия и болест. Влюбена си в? Живота. Влюбена съм в живота. Музиката е? Нещо прекрасно. Музиката е храна за душата ми. А танцът? Нещо, което радва очите ми. Нещо, което обичам. Танца е живота ми. Какво би променила в живота си? Нищо. И това няма да отговоря в момента. А в себе си? Нищо. Тайничка. А сестра си? Ако може да не закъснява толкова. За среща с Петя бих променила това, когато я помоля за нещо да го направи. Веднага. Коя има повече обожатели? Тя. Не съм сигурна, защото не сме ги броили. За какво ти завижда? Попитайте. За това, че съм свободна и правя това, което искам. Морето или планината? Планината. О, морето, разбира се. Музиката или танца? Музиката. И двете. Чувстваш се виновна за? Нищо. Това, че нямам свободно време за себе си. Какви мъже харесваш? Всякакви. Лудички. А жени? Всякакви. И те трябва да са лудички, красиви. Идеалните мъжки мерки? Упс. Мисля, че всичко идва от очите. Как те гледа. Всеки идеален. По-своему. Най-големият компромис, който си правила? Нямам време за самата себе си напоследък нещо. Постоянно правя компромиси. За какво спорите най-често? За абсолютни тъпоти. Закъснения и закъснения. От нейна страна, разбира се. Поп или рок? Поп. Къде е раят на земята? Тук. В леглото ми. Да поясна, когато спя. Мисля, много обичам. Има ли шоу-бизнес в България? Вече да. Има зачатъци на шоу-бизнес в България и малко хора, които разбират от това. А хайлайф? Не. Може би 10 човека. 3 неща, които умееш да правиш добре. Мога да правя салата, Мога да пея. да танцувам, Мога да се гримирам сама. И мога да правя стилистиката на всичките си кампании, свързани с албуми, видеа и така. и да се усмихвам. И четвърто нещо, шофирам добре. Как ще определиш себе си с една дума? Огън. Първично. А сестра си? Непредсказуема. Пожар. 3 нейни качества. О, вълшебна е. Не знам как да я опиша. Честна. Най-голямото й качество е, че е моята муза. Лоша. Много сърдечна и е пряма. Айде ще го пропуснем третото. Сигурно има. А 3 недостатъка. Често забравя какво ми е обещал. Спи до късно и с това ме дразни. Често забравя какво ми е обещал. Закъснява за срещи. Често забравя какво ми е обещал. Винаги се приготвя в последния момент. Това е единственият недостатък. Най-щурото нещо, което си правила. През 97-ма пристигнах на летище Хитроу с 2 куфара и 80 лева в джоба, без да знае една дума английски и започнах нов живот. Докато бях ученичка, заминах за чужбина за една седмица и никой не знаеше къде съм. Любима книга. Любов по време на холера на Маркес. 100 години самота на Маркис. А филм. Белязаният с Ал Пачино и Мишел Пфайфър. Алф! Намигни. Разбра ли, Рачков, къде е раят? Тука на земята! Как няма да е тук? Как няма да е тук с такива красиви жени? И четат книги, сигурно и Димчо Дебелянов рецитират. Като става въпрос за Димчо Дебелянов, не мога да мълча. Не мога да мълча. Да се